Здравейте! Здравей! Защо е тази кола тук? Ами, тук ще ти дам нашата маршрутка. Може да полиш другите места. Значи, това е инициативата Parking Day се казва. Значи на 11 места в София се организират паркоместа, които също се превръщат в топ паркинг. Идеята е едно паркомясто да се превърне в една мини идея на парк. Нали, смисъл има някаква зелена идея като цяло. Тук вместо да има една паркирана кола или кола, която да обикаля София и да трови въздуха, всъщност е спряна и е налепена с тези снимки, които сме снимали хора, които сме черпили с лимонада, която си правим тук на място. С свежи лимони, лед, всичко има. Чиста лимонада? Да, искаш ли? Лимонада. Искаш ли, да, смисъл... С удоволствие, да. Ние сме си правили, окей. Как реагират хората на това нещо? Ами, много са отворени, в смисъл много окей. Много позитивно. Само готини хора минават у нас, поне те, които се спират като тебе. Ето. Да се служиш. Супер, благодаря. Моля. Идеята е къмпинг, както в щатите обикновено се правят, и това е нашия огън, който е край палатката и сред природата, цветята. Обаче направено на две паркоместа в центъра на София. Здравейте! Здрасти! Привет! Какво ще ми разкажете вие за това, което правите? Ами, голяма част от това, което правим е очевидно. Ние сме от програмата и участваме в Parking Day. И в момента идеята е да се трансформират две или няколко паркоместа в нещо малко по-приятно, поне за един ден, да. При тебе най-спокойно. В момента да, иначе имаше хора доста. Иначе имаше навалици. Какво се случва при вас? Седящи. Ще ми разкажете ли? И какво? Идват хора, посяднаха си, много се кефиха. Чуваха се. Че все повече липсват места, в които човек да се изявява като творец и да се забавлява. И с един апел за децата да обърнем малко повече внимание, защото вярвам, че това нещо липсва в София. Бубе, с тебе от нас. Градски паркинги и гаражи? Не. Това ми е забранено да давам отговор на всяка. Ужасно, ужасно.